наклон 75 градуса на раборна височина от само 300 метра. Изтребителите се пилотират съответно водаческият от майор Павел Джуров, а воденият от майор Тихомир Резачки. Те ще демонстрират за вас високоефективни маньоври за блокиране на летище, които обикновено се използват при принуждаване на самолет с нарушител за кацане, например на летище София. И в същото време моля за вашите аплодисменти за кацането на самолет Л-39. Майор Попов и капитан Муков. Отляво изтребителите МиГ-21 прелитат над полосата на височина 300 метра със скорост 500 км/час. Нищо не може да се скрие на това летище от тези два екипажа. Гарантирам ви. Това сме ние. Дами и господа, красота, сила и мъжество на небето на София. Погледнете само тези железни орли. Отдясно на вас самолетите отново се подготвят за преминаване пред публиката. Пълен форсаж. Наблюдавате разминаване на догон. Изтребителят отпред в момента със скорост над 900 км/час. След него изтребителят на майор Джуров със скорост от 500 км/час. В момента се насочват за повторно разминаване. Този път то ще бъде спиращо дъха. В насрещни курс